в цялата тази наша палитра има едно нещо, което е важно, а именно умението, което е необходимо да предадем на менеджерите, на нас самите, на хората, на служителите, а това е умението за разпознаване на междупоколенческите пътища, завои, характеристики на личността и ползите, които всички тези поколения носят. Ако поколение Хикс, наричано сандвич от някой или по друг, всеки други такива социални и социологически модели, е поколението на устойчивостта по отношение на, според младите, лека консервативност, то това поколение много добре, неговата експертиза обаче, съдейства с борността на идващите след него поколение по отношение на това как може старото да звучи като ново и модерно. Ако поколение Z, толкова много вече се говори за тях, че даже говорим и за Z Прим, са двигатели. Те не могат да стоят на едно място, обаче искам да ви кажа, че пък обичат правилата. Стига да им се даде правото да ги приемат, да ги кажат и да ги чуят. Доседне, докосне поколението Хикс, искам да ви кажа, че тези екипи са изключително бурни. Поколението Z чете. Поколението Z мисли. Поколението Z не иска да се подчинява, ако е изведено извън контекста на логическата му матрица, но поколението Z е любопитно какво се е случило по време на поколение Хикс. Един такъв екип, в който имаме игреците, в който имаме и тези така наречените междинни години, като психологическа характеристика, може да бъде проектно ориентиран, може да бъде изведен като ценности на принос, а не аз съм такъв, а ти си такава. И в този момент, с ясното, много целенасочено обучение на плюсовете, които различните поколения носят, всъщност се оказва на много места, че въпреки трудностите, шарените екипи, шарените от гледна точка на поколенията, имат доста по-добра, внимавайте, успеваемост по време на кризисните събития. А кризисните събития май станаха ежедневни. Малко повече, тате каза, че това е типа работа, който аз върша. Съответно, аз ще си я направя моята, ама пак ще гледам някакви рамки и ще си търся правила. Тук идва момента, в който ние все пак трябва да намерим постепенното навлизане дори и в самите роли, как всъщност да представим нещо, което да не е на нашия език, но ние да звучим достатъчно уверено в това, което разказваме.